Всички художници, всички бляскаме на него. Музикалните изяви, които майка ми поправи, го венчаваше с любимите творби на Глук и Шумен или като изпяваше нещо ново. Движение. А, добре, айде с две пляскания, първо горните, после долните, за да видим. Историята започва с Ина, която ме зарази с това да се включа и аз в някакво търсене на информация за Полин Виардо, за която си признавам, не бях чувал абсолютно нищо, както предполагам повечето от хората тук в България. Този ред? Да. Значи първо десалона и после по. Да, да. Смачваш вестника? Ами, първо предизвикателството на първото ми встъпление с този, така да се каже, фокус с издухването на парченцата от вестника, което между другото, моята малка дъщеря, която беше на първия ред, това най-много е впечатлил спектакъл. Първото нещо, което ме попита, като дойде след това, как го направи това? Това как стана? Нищо не можах да разбера. Когато свърши Клара Шуман, нали, към Йоханес Брамс, рязко ще изгасне всичко и ще бъдеш само на следач. И точно като усетиш следача, веднага смени и бъди с повече сърце, защото тази Клара Шуман е така и така малко по... Този вече, да плъзга се. До последния да хвана там да кажа, то всички да ви чуят. И който е по-тих гласа, ще бъдеш микрофон. Още не се е появил хроникьора, който в разгара на сезона в Баден да бъде буквално в крак със събитията, да чуе, да види всичко и достойно да го опише. При това с предлаганите тук продукции далеч още не се изчерпват предлаганите артистични наслади. От прекрасните матинета, организирани от мадам Полин Виардо всяка неделя, със съдействието на нейните ученички, до възхитителните суарета в вила Тургенев, където се поставят опери по либретото на приветливия руски поет с елегантната музика на мадам Полин Виардо. За Полин Виардо аз чух преди около 12 или 13 години от Мусерат Кабае, когато бях на нейния майсторски клас, след като спечелих конкурса и тя ме взе под покровителството си. През 2010 година, 2011, аз исках да направя нещо с едно мецо-сопрано, Мирослава Йорданова, която живее в Англия и е съпруга на един пианист и диригент, Джулиан Смит, който се занимавал и с композиране, и с аранжиране, работил за много престижни издателства, като Рекорди. И когато отидох в тяхната къща в Кардиф, изведнъж стигнахме до Полин Виардо. И се оказа, че тяхна голяма страст е тази певица. И направихме една много сполучлива програма, разбира се, с огромната помощ на Джулиан, който даже се съгласи да ни акомпанира. И от тогава насетне започнах да умувам как всъщност то да се превърне вече в един театрален спектакъл. Да си призная честно, не се замислих за това, че това са реални хора. Аз се впуснах чисто по-актьорски така да си измисля нещо и след това си дадах сметка, че всъщност аз наистина трябва да се вкарам в кожата на такива хора, които са създали епохи.
Три момчета и три момичета. На моралата беше хуй и танцувахме. Болеро. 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 Алфред де Мюссе е много сладък. Пуя, ако мога така да кажа. Боже, как говоря за да. Си седи много наперен пич, който владее цялото пространство и търси купона. Добре, добре, дай, извинете. Не ми... Ако искаш това, зато е за те. Любезни господине, момичетата от Гадикс ненавиждат този недостатък. Елена. Елена ми се обади и ми обясни за някаква оперна певица, нейна приятелка, която имала проект и казах да се, Ина да ми се обади директно. Ина ми се обади. В същия ден имах страхотни разправи с един друг музикален проект и още разтреперен от телефонния разговор, така имах среща с Ина, отидохме в едно прекрасно дворче и без смяна, смисъл без, просто рязко вруп, и музата кънчева. И когато започнах да разказвам на Мари моите идеи, да го въвличам постепенно в темата за Полин, единственото нещо, което за мен беше приоритет, е той да не се откаже. И аз по-скоро се грижих за това той непрекъснато да поддържа този пламък, който аз първоначално запалих. Опитах се веднъж да се измъкна, признавам си, защото ми се стори, че доста кратък срока, в който трябва да се осъществи проекта, и така не бях сигурен въобще, че ще се справя с тази задача. Трябваше да напиша сценарий за Полин Виардо, да прочета куп книги на английски, на руски, на български. И точно когато отивах да казвам не и на извинявай много и така нататък, тя просто, аз само казах и на не, тя каза не! И златното перо е втория път, фактически. Добре, значи първо отиваш нататък, а после имаш перото да играеш. И то после лека по лека подхлъзваш се някакси, се оказваш насред 19 век. Първо писмо на Жорж Санд до Полин Виардо. Есента на... Не, зимата беше. Зимата на 1830. И 400. И 400. Пей за мен. Идеята за този спектакъл се породи преди повече от година, когато при една наша среща с Ина Кънчева, тя предложи проект, който комбинира театъра с музиката, разказва историята на една толкова интересна личност, като Полин Виардо Гарсия. Всички познаваме по-скоро нейната голяма кариера като една от водещите сопрани на 19 век, но сравнително по-непознатата част от нейната творческа дейност е всъщност това, че тя е била един много надарен композитор. И на мен още от самото начало много ми допадна тази идея на Ина. Доста дълго обмисляхме, главно тя, разбира се, тъй като тя разполагаше и с фактологичния материал за живота, за произведенията, които Полин Виардо е писала като композитор. Полин
Полин Виардо. Тя е толкова странно, това трябва да дигаш много камъни, за да се докопаш до това име Полин Виардо. Всъщност покрай нея хората са известни, което е най-интересното. В смисъл, там те са толкова, всичките известни имена в тази епоха са свързани по някакъв начин с Полин Виардо. Като почнеш Тургенев, голямата любов на Тургенев е Полин Виардо, Жорж Санд, Алфред Дю Мюссе, Чарлз Дикенс, Достоевски, Сен-Санс. За композиторите вече те са всичките, които по това време се сещаш. Алфред Дю Мюссе. Всъщност той наистина е ухажвал Полин Виардо, но не са му се получили нещата, тъй като Жорж Санд много предвидливо е побутнал така вниманието на Полин Виардо към съпруга и Луи Виардо всъщност. Вие трябва със сигурност да се запознаете с него. И положително ще установите, че той е великолепен, благороден мъж. Изглежда студен, но не е такъв. Сърцето му е топло и добро. А вътрешно е много спокоен. Обожава изкуството. Има дълбоко разбиране за красивото, за възвишеното. Да, единственият недостатък е, че му липсва детското, ведрината на духа, но нима не е чудесно човек да притежава само един недостатък. За кратките срокове, в които така бях поставен, разбрах едно. Цялостност непостижима. Тоест, трябва някакси да бъдем от тук, от там. Тоест, опа, Лянка, да погледнеш през тази шпионка, през онази шпионка. Ние показваме от тук, от там. От тук, от там, връзката и с Жорж Санд, от тук, от там, с Алфред Дю Мюссе, с Тургенев малко повече, реално, защото той е някакси доста по-стабилно присъства в живота й. Така съм подходил, т.е. няма линейност във времето, асоциативно, на настроения, използвани са само документални текстове, писма, статии от вестници, истинска поезия от Алфред Дю Мюссе, примерно, различни спомени на артисти от нейното време. Това, въобще ли? Значи, да. Нещо много важно, Леони. Каквото и да правиш от време на време, винаги по посока на гълъбчето, дете изляга. Разбираш, това връщане е задължително. Разходки, каквото имаш да правиш. Тази няма ли да дойде, бе? Разбираш, т.е. винаги някакси да държиш публиката в напрежение нататък. За мен не беше лесно да участвам в подобно представление, тъй като очевидно аз съм свикнал на нещо друго, т.е. да бъда пианист и да изпълнявам определена програма на моите концерти, било то сам на рециталите или с други музиканти, когато свира камерна музика или пък с оркестър, когато солирам. В случая имахме една съвсем друга комбинация от неща, които трябваше да се случат на сцената и съответно аз участвах и в драматичното действие. Това е той. Перфектността. Превъплъщението в Шопен най-ми е близко, тъй като аз съм човек, който много е свързан с този автор. Изпълнявал съм многократно всички негови произведения в цикли от концерти и за мен беше наистина много приятно изведнъж, освен че свира неговата музика, да така да се каже, да съм влязал и в неговия персонаж, в неговата кожа, най-общо казано. Е, добре, хубаво, доведи ги! Дъщеря ти, майка ти, замъка ти, съпруга ти, когото искаш доведи, просто ела! Добре, моя Нинун! Ще дойда на крака или на глава или на каквото трябва, но ще ти кажа, че ти си една отвратителна майка, която кара дъщеря си да плаче. И не ти изпращам нито една целувчица. Ала възла, моя Нинун! Фридерик Шопен. Мишел Фердинанд Гарсия Виардо.
първо имаме невероятната чест в този концерт той да ни акомпанира, защото пианист-солист от неговото ниво е голяма рядкост да прави и да участва в подобен вид само концерти дори. Той беше невероятно отворен да съдейства, да организира, да играе, да подпомогне всеки един процес. За мен беше голяма изненада и голяма радост. А и връзката на Шопен с Виардо все пак надделя в това. Той с огромно чувство да иска да случим проекта. Аз съм свикнал да поддържам едно високо ниво на концентрация, когато свиря. А в случая трябваше това да бъде прекъсвано от други неща, от мизансцена, от действия, от реплики. За в много случаи трябваше действително от последната реплика да тръгне музиката. И това беше изрично желание на режисьора, за да се постигне един непрекъснат ход на действието. И тези може би бяха най-трудните за мен моменти, защото все пак човек, за да влезе в музиката, трябва предварително да се е концентрирал добре и да засвири. И това, че аз участвах в драматичното действие, със сигурност ме накарало да свира по-различно и обратно. Това, че свира, също е оказало някакво влияние на това, което се случва като действие по време на свирането. Най-тежко беше интерпретацията на двете мазурки от Шопен Виардо, защото знаете колко е ловък, когато свири Шопен Людмил. Тези специфични рубати, никога не можеш да изпълниш никоя от мазурките по един и същи начин. Дори да ги изпълняваш след 5 минути, след 5 минути веднага всичко е различно. Тоест това движение на танца, веднъж забързваш в фигурата, веднъж забавяш, да не пожертвам никой от акцентите в текста, същевременно да запазя тази лекота, тази волност. Това за мен беше голяма грижа и голяма тревога, конфронтирайки се с музикант като Людмил. Така си се кефиме, че просто ще се пръстам от удоволствие. Да. И когато имам възможност, целувам, прегръщам, да. Танцувам. И няма какво просто се опитам, че това пъти даде, обаче. Да. Людмил, ако и на теб ти дойде, докато смисъл, знам, че имаш много работа тук. Но от време, ако ти седна тук и удари една целувка набързо и на нея, ако ти дойде, тя ще тормози повече, отколкото ти очакваш. Добре. Един от моите запазени детски спомени е първата ми среща с музиката на Шопен. Може би съм бил 7-8 годишен, когато попаднаха ми ноти на ноктюрните на Шопен. Не помна точно кое от тях се опитах да изсвиря. Тогава съм бил с доста примитивни възможности като пианист, вероятно. Но помня тази, как да нарека, не знам, то беше смазващо усещане, емоция. Новината за смъртта на моя Шопен ме забари наистина неподготвена. Узнах за това от непознати, които ме поканиха да изпълня реквием в Мадлената, организиран в негова памет.
подбора на репертуара за спектакъла зависеше доста пряко от драматичното действие, т.е. от хода на събитията, които представя. Съответно и участието на различни персонажи, т.е. нещата солови, които аз изпълних, също имаха връзка с всичко това, което се случваше в смъртта на Шопен, с съответно този прелюд, който това е известен факт, той е искал да бъде изпълнен на неговото погребение. След това появата на Лист, всички тези неща бяха тематично вплетени в сценария. И самите песни от Виардо, които изпълнихме, също съвсем ясно допълваха това, което се случваше като действие. Но де-факто всичко, което прозвуча заедно с Ина, е за мен премиера. Аз за първи път изпълнявам тези неща. Началото, когато започнах да разглеждам всичките й песни, в един момент се настроих много негативно, което достигна чак до яд, защото не можех да определя точният стил на Полин Виардо. И в един момент обаче ядът ми отстъпи на още по-голямо преклонение, защото тя притежава именно това хамелеонско качество на гениите, в която и среда да ги потопиш, при каквито и обстоятелства да ги поставиш, с каквато и култура да се сблъскат те, веднага да вземат есенцията от времето, епохата, настроенията, поезията, да третират едно особено състояние, което е било тенденция в романтизма. И още повече се влюбих в нея, защото когато тя отиде в Германия, тя пише типично в традицията на Лид. Когато тя е във Франция, шансон. После в Русия, ние се потавяме абсолютно в руската лирическа песен, като че ли Чайковски пише. Наистина не е смело това, което казвам. И тъй като е по текстове на Лермонтов, Тургенев, Фет, Пушкин, някак си абсолютно в една ръкавица по мярка влиза нейната музика и толкова лесна за изпълнителите. Ръкавици две трябва да имам. Трябва да са две ръкавиците. Трябва да са две ръкавици. Знам, няма. А, добре. Добре. Това е като съвременните татуировки. Някакви знаци, които вървят до края на живота ти. Прекрасно. Когато Мария ви даде знак, почвате по една, по една. Е много важно. Важно да почти постоянно да има падащи. Тя да видим. Thank you.
Давайте, давайте, оставете това нещо. Не ни стигна времето, защото се туткахме малко повече. Аз те чувам, ама те чувам, може би от дистанцията те чувам след мен. Да, и аз така. Еми, може би някой трябва да застане в средата, за да чуе дали вървим заедно всъщност. Статията и Божието разсветление, не знам как се прави, но ще се наложи да се направи. Като... Къде е следача? Не знам. Той беше там. Горе само няма. Може би... Работата ми с Мари, не мога да изкажа радостта си всъщност да срещна в България такъв режисьор. Той е изключително бърз в мисълта си. Никога не среща в лицето конфликтите. От конфликтите той се провокира и веднага търси решение как елегантно да ги заобиколи, да ги прескочи. Също така той има специално отношение към музиката и той възприе Полин като своя муза, което много ме зарадва. И сега новата мисъл в моята глава е коя опера да намеря, може би от бароковият репертуар, за да сме по-свободни в интерпретацията си, която да му дам възможност той да режисира и да случи с помощта на целия ни екип. Трябваше да има две метални ръкавици, които са за месари. Те са като професионална екипировка, метална мрежа, изключително красиви, напомнят на средновековен костюм. Беше много красива визия, но Мари каза, една ръкавица ефект не прави, аз искам две. И предложението ми отпадна за метални ръкавици. Не ми се сърди, не е момента сега, просто повярвай ми, не е вярно с едната ръкавица, с червата си го знам. Въпросът е, тогава върху самите ръце може ли златен прак да има? Аз имам, да. Ми не е момента да се сърдиме. Среда за гладене, на дрехи на фона на лайв класическа музика. То беше изтечение на обстоятелството, беше подарък за мен. Епохата е свързана с ръчна работа, а качеството на скулптуриране на дрехата е било не много по-голямо, а несравнимо по-голямо. И това е удължавало живота на дрехите. Имаше едно палто до студентството си или до женитбата си и след това имаш второ палто до края на живота си. Но е била епоха, в която хората са се отнасяли по друг начин към вещите, към дрехите си. Не са се влияли толкова тенденциите за сезона и не са питали, о, това модерно ли е? Мога ли така да се появи? Какво ще кажат хората за него? Не, че дрехите не са били статус символ, но хората са ги носили с достоинство и до момента, до който една дреха не ги напуска, т.е. тя се скъсва тотално и те няма повече какво да правят с нея. Едно ще ви кажа.
всеки да си гледа костюмите и въобще не разчитайте на чужда помощ. Научете се как. Само ако видите, че нещо физически ви е невъзможно, тогава ще кажа, тук Марията има нужда от човек. Просто разчитайте на себе си. Сега се заговорихме и аз пак я забравих. Следното? Не. Учи си, учи си текст, няма какво да има. Няма какво да има. Загледам идиота, не можеш да се помниш този текст от толкова време. Не, толкова не има един психологически, тогаш много добре го знаеш. Какво е сега така? Ами така, 12 песни мога, 13-та не мога. Ами ако искаш да я махнем? Не. Ами тази песен, тя е наистина като вуду магия, сякаш, че се прави. Толкова силна, толкова страстна, толкова прочувствена. Влюбена съм в тази песен. И парадоксалното е, че не можех до последният момент да запомня текста. И накрая вече, когато настъпи момент на концерта, направих нещо, което го отчитам като много непрофесионално, но реших, без да съм предупредила Мари и Людмила, аз все пак да изляза с нотите и да гледам текста, защото не можех да допусна, че в една от най-любимите ми песни ще допусна дори някаква минимална грешка. Зову тебя не для того, что укорять людей, чьи злоба убила друга моего, и чтоб изведать тайны гроба, не для того, что иногда сомнений мучусь. Но тоской я хочу сказать, что все люблю я, что все я твой. Сюда, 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 сюда. Не съм сигурен, че има някаква връзка между мен и класическата музика. Тя, мисля, че сега постепенно започва да се плете нещо мъничко. Може да излезе един дебел пуловер, с който на стари години да се топля. Ти се вълнува. Оп! Гарвана и всички да се загледат в този гарвана. Първо, с Елена ние сме много свързани творчески, още от много малки деца. Тя има едно специфично умение да влага една постоянна нотка на самоирония. И много е подвижна, много е гъвкава, има много добро импровизаторско качество и въобще ние сме доста контрастни, чисто физически и мислих, че това ще бъде много интересно за публиката. Много се съмнявам дали бихте могли да нагласите това в ноти. Момент. Не съм свършил интродукцията. Всичко е епистолярна история. Писма от герой до герой, от Пургенев до Виардо и обратно, или спомени на приятели, как Пургенев живял, или как Лист е писал и какво било. Това разпалва въображението.
И колкото повече ровиш, толкова повече тайни откриваш. Това е приказка. Морирох! Morirò, sarai contento. Morirò, morirò, sarai contento. Io non la sentirai, t'afflitta voce. Io non la sentirai, t'afflitta voce. Всички песни в тази програма аз слагам дищерне. Изпълних я на немски и в момента търся оригиналния текст от Фет, Анатолий Фет, на руски език. Една много романтична песен, много близка до моята чувствителност като човек и за търсенето на неуловимото, за отварянето на портичките в душата, за връзката с необятното пространство, за паралелните светове, за всеобхващащата енергия на любовта в нас и извън нас, която трябва да провокираме и да преследваме мечтите си. Sie wehrst du vor, nur
Мила и добра моя приятелко, умолявам ви да ми пишете често. Вашите писма винаги са ме правили щастлив. Но особено сега, те станаха необходимост за мен. Ето ме прикован на село. За не знам колко време. Чувствам как животът ми започва да си отива. Капка по капка. Като водата на недобре затворена чешма. Тук особено ми липсва едно нещо. Да слушам музика. Ето вече 6 месеца, откакто съм напълно лишен от нея. Напълно лишен. Слънцето изгря. Сега вие сигурно се намирате между Хайделберг и Франкфурт. Толкова далеч от мен. Колко планини и реки ни разделят. Вече не ми идва сън. А в стомаха, в очите имам някакви странни усещания. Не би ми се искало да се случи нещо с мен. Когато съм далеч от вас, далеч от вас, далеч от вас, далеч от вас! Тя наистина носи лице от друго време. Тя е новата Пауline Виардот. Лицето и очите, линията на носа и всичко е... идва от няколко века назад. Културен медиатор, който никога не е спирал да търси нови и нови посоки, нови и нови начини, също така нови съмишленици. Изобщо една страхотно творческа и неспокойна душа, непрекъснато, която се захранвала с енергията на колеги. И аз смятам, че никога не трябва да казваме, че проектът е завършен. Винаги има място за още творчество. Защо да не се направи модерна опера? Аз не ставам.
Това е геройство. Да, значи не си.